Съжалявам, че не мога да остана до края на състезанието. Не го мисли. Да си изкараш хубаво в Рима. К-О-Ш-Е-К-О-Ш-Е! Топът си взима нещо. Начало на състезанието. Упражнението изхвърляне приключи. След 10 минути започва упражнението изпласкване. К-О-Ш-Е-Кошер! Дани? Дани? С Александър сте равни. Ще трябва поне 1 кило, за да го биеш. К-О-Ш-Е-Кошер! Кой сега е... То ме притеснява малко. Обаче, братко, ти ме притесняваш повече. Давай сме. Ако ме загрея. Десетях минути за почивка изтекоха. Започваме второто упражнение – изтласкане. На подиума за първи опит Георги Кошев. След него да се подготвя Александър Иванов. След него да бъде готов Даниел Петров. Днес получи първи опит на Георги Кошеров. На подиума за първи опит Даниел Петров. След него да се подготвя Александър Иванов. Свали! Получи първи опит на Даниел Петров. Тежестта остава същата. На подиума за първи опит Александър Иванов.
114 на подиума за трети опит Георги Кошоров. Получи в опит на Георги Кошоров. Язък за хубавия ми костюм. Не можах да си направя края на танц. Е, не те ли е по-гадно за кошера? Им гадно ми, ама... Какво да направя? На штангата да се поставят... Служете ми 137. 138 за мен. 40. На подиума за трети опит Александър Иванов. След него да се подготвя Даниел Петров. Получили в третия опит на Александър Иванов. На штангата се поставят 141 кг. На подиума за трети последен опит Даниел Петров. Thank you.